Скъпи брати и сестри, здравейте! Време е за библейския ни урок в четвъртък, 18.30 часа. Днес ще спрем вниманието си върху книга Деяния на апостолите, 11 глава от 19 до 30 стих. Но нека в самото начало да се помолим. Господи, благодарим Ти за възможността, която ни даваш да се потапяме в Твоето Слово. Благодарим Ти, че примерите, които откриваме в книга Деяния на апостолите, са примери на живот за нас. Молим Те, просветли ни, отвори очите ни, дай ни от себе си и ни благослови тази вечер. Амин. Нека сега да чуем текста на Деяния на апостолите, 11 глава, от 19 до 30 стих. А в онези дни разпръснатите от гонението, което стана при убийството на Стефан, пътуваха до Финикия, Кипър и Антиохия, като на никой друг не възвестяваха словото, освен на юдеите. Обаче между тях имаше някои кипърци и киринейци, които като пристигнаха в Антиохия, говориха на гърците, като благовестяваха Господ Исус. Господната ръка беше с тях и голям брой хора повярваха и се обърнаха към Господа. И стигна известие за тях до ушите на църквата в Йерусалим и те изпратиха Варнава в Антиохия, който като дойде и видя делото на Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички да постоянстват в Господа с непоколебимо сърце. Понеже той беше добър човек, пълен със Святия Дух и със вяра, и значително множество се прибави към Господа. Тогава той отиде в Тарс да търси Савел, и като го намери, доведе го в Антиохия. И като се събираха в църквата, цяла година получаваха значително множество. За първи път в Антиохия учениците бяха наречени християни. И през тези дни слязоха пророци от Йерусалим в Антиохия. Един от които на име Агав стана и обяви чрез духа, че ще настане голям глад по цялата земя, какъвто и стана в дните на Клавдий. Затова учениците наредиха да изпратят всеки според състоянието си помощ на братята, които живееха в Юдея, което и направиха, и я изпратиха до презвитерите чрез ръката на Варнава и Савел. Амин. Разширяването на свидетелството отвъд Йерусалим към самаряните, етиопеца, гонителя Савел, достига своята кулминация в похвалата на иерусалимските вярващи. Тогава Бог е дал и на езичниците покаянието, което води до живот. Още в 18 стих. Като чуха това, те престанаха да възразяват и славяха Бога, като казваха: и на езичниците Бог даде покаяние за живот. Но нищо в разказа за Корнилий не показва как този божествен дар трябва да бъде приложен и предложен другаде и на каква основа. В този раздел на книгата тези последици са изяснени. Отговор на християнската проповед в Антиохия връща Варнава, след това и Савел, в повествованието, тъй като там възниква църква. Историята за насилието на Ирод и Божията реакция свидетелства за неумолимия характер на съпротивата срещу християнското свидетелство. Това ще видим в 12 глава от 1 до 25 стих. Святия Дух определя Варнава и Савел да тръгнат да свидетелстват сами. Първо в Кипър, след това в Антиохия Писидийска, а по-късно в Икония, Листра и Дервия. Отношенията на вярващите езичници в тези места с техните сестри и братя от Иерусалим се поставят отново под въпрос на Иерусалимския събор, където за пореден път се признава необходимостта те да останат отделени от практиките на идолопоклонството. Между 19 и 30 стих се говори за църквата в Антиохия. Този пасаж съдържа два доклада за пристигането на Евангелието в Антиохия и двата са силно сгъстени резюмета на действия. Първия започва с език, който е близък до този от въведението за самарянския свидетел. А именно 8 глава 4 стих. Онези, които бяха разпръснати, излязоха да проповядват Словото. 11 глава 19 стих. А онези, които бяха разпръснати, излязоха, проповядвайки Словото. 19 стих на 11 глава се различава от 8-4 по начин напълно подходящ за контекста. Добавя преследването, което е предизвикало бягството от Йерусалим и маршрута на бягащите оттам, както и ограничаването на свидетелството само до евреите.
По други начини също доклада за пристигането на Евангелието в Антиохия прилича на този за свидетелството в Самария. И Филип, и неназовани проповедници, другите неназовани проповедници, срещат щедър прием. И в двата случая благоприятният отклик кара Йерусалимската църква да изпрати свои представители. И в двата случая има радост. Извинете. Вторият доклад от 27 до 30 стих има само лека литературна връзка с предишните стихове. Той също така няма аналог в глава 8, освен факта, че духът действа и в двата разказа. Връзката на 19 до 26 стих с случката с Корнилий е озадачаваща. Нищо в разказа за Антиохия не препраща към обръщането на Корнилий, което току-що се е случило, така че историите изглеждат като че независими една от друга, а събитията в Цезарея не са прецедент за мисията в Антиохия. От друга страна, нищо в тази случка не подсказва за съпротива срещу обръщането на езичниците, която би могла да се очаква, ако това развитие се случи независимо от събитията, разказани в 10 и 11 глава на Деяния на апостолите. Част от трудността се състои в това, че съвременните читатели очакват ясни линии на отговорност, така че мисията в Антиохия да се позовава изрично на своя прецедент в Цезарея, а именно обръщането на Корнилий, а Варнава да се позовава директно на опита на Петър. Лука обаче се интересува много по-малко от отделните свидетелства, отколкото съвременните читатели. В този случай той не описва проповедниците в Антиохия отвъд тяхната регионална идентичност. По-важното за Лука е, че географските и етническите граници на Евангелието са разширени. С други думи, богословският резултат от разказа за Корнилий е формирането на еклесия извън Йерусалим и сред неевреите. Неназваните лица, които са избягали от Йерусалим, се отправят на север през крайбрежния район на Финикия до остров Кипър и след това до Антиохия. Третия по големина град в римския свят, Антиохия, е център на голямо еврейско население. Лука не си прави труда да разграничи тази Антиохия от няколко други съществуващи града, всички наречени на името на селевкитския цар Антиох. Вероятно, защото нейният размер и значение веднага биха навели на мисълта. Църквата в Антиохия играе важна роля в зараждащата се история на Лука, тъй като тя изпраща Варнава и Савел по указание на Светия Дух. Служи като център на тяхната работа и обикновено се идентифицира с вярващите езичници. Умножаването на името на града в този иначе кратък разказ загатва, така, увеличаването на значението на името загатва за ролята, която той ще има в предстоящата история. Учените често са твърдели, че един от източниците на Лука е антиохийски, състоящ се може би от 6 до 8 глава 4 стих, 11 глава 19 до 30 стих и 12 глава 25, 15 глава 35 стих. И понякога се правят заключения за историчността на Лука въз основа на тези предполагаеми източници. Тъй като не съществуват независими доказателства за такъв източник, и тъй като дори привържениците на теориите за източниците признават, че именно тези пасажи носят белезите на стила на Лука, изглежда по-добре да заключим, че каквито и да са били източниците на Лука, то те вече не са налични. Точно както 8 глава 5 стих разграничава дейността на Филип от групата, посочена в 8 глава 4 стих, така и 11.20 разграничава дейността на киринейците и кипърците от обобщеното те в 11 глава 19 стих. Кипърците и киринейците говорят не само с евреите, но и с елинистите. Тук има един проблем. В някои ранни ръкописи наистина се чете елинисти, но в други гърци. Разликата между тях е въпрос на наличие или отсъствие на три гръцки букви. Рядко срещаната дума елинисти Лука използва два пъти. Като и в двата случая се отнася за гръцко говорящи евреи. В този контекст обаче,
Аудиторията се разграничава от юдеите от стих 19. Така че много изследователи предпочитат по-слабото засвидетелство на гърци, т.е. не юдеи. Елинисти обаче се появява в ранните ръкописи и е лесно да се разбере защо някой книжовник би променил елинисти на гърци, но е трудно да си представим причини за обратния ход. А дори и най-ранното четене да е било елинисти, конотацията на думата тук със сигурност включва и езичници. Както и да бъде решен текстово-критичния въпрос, контекстът ясно показва, че става дума за аудитория различна от тази в Йерусалим и дори от самаряните. Тук не се споменава за проповядването на Месията, термин със значение само за юдеите. Вместо това евангелизаторите проповядват Господ Исус или Исус като Господ. Освен това, гражданите на Антиохия се обърнали към Господа. Израз, който е по-тясно свързан с обръщането на езичниците, отколкото с убеждението на евреите, че Исус е Месията. Юдеите трябва да се покаят и да повярват в Исус като Месия, но езичниците трябва първо да се обърнат към истинския или живия Бог от поклонението на лъжливи богове, от идолопоклонството. Извинете. Лука приписва нетърпеливото приемане на Евангелието в Антиохия на ръката на Господа. Тази фраза условно се отнася до собствената Божия сила. Това е 21 стих. Близостта на тази фраза до изразите «обърна се към Господа» и «Господ Исус» в стих 20 е пример за тясната връзка на Лука с Исус и Бога. Припомняйки мисията на Филип в Самария, новината за посрещането на Евангелието в Антиохия достига до Йерусалим и църквата изпраща Варнава. Повторното му появяване е в съответствие с модела на Лука, който представя даден герой, оставя го да изчезне без коментар и след това го представя отново, когато отново има нужда от него. В предишната си намеса от името на Савел, Варнава вече е въвел в действие тълкуването на Лука на името му като син на насърчението и сега отново поема тази роля. Виждайки доказателството за Божията благодат, Харис, той откликва с радост Хайро и увещава вярващите езичници. Описанието на Варнава в стих 24 го свързва с проповедниците, които са го предшествали. За всички тях вярата и изпълването на Светия Дух не са черти на отделната личност, а признаци на Божието присъствие. Варнава не се радва на Антиохия, защото притежава оптимистична нагласа, а поради Божията благодат. Повторната поява на Савел в стих 25 повдига множество въпроси за причините, поради които Варнава го търси, за естеството на престоя на Савел в Тарс, както и за връзката между този доклад и коментарите на Павел в Галатяни 1 и 2. На нито един от тях Лука не дава отговор, като вместо това възнамерява да съобщи за съвместната им работа в Антиохия за определен период от време. Два аспекта на стих 26 отново сигнализират за важността на нарастващия отговор в Антиохия. Първо, Лука нарича вярващите в Антиохия еклесия, термин, който той все още не е използвал за вярващите извън Палестина. Второ, Лука обяснява, че именно в Антиохия учениците за първи път са наречени християни, което означава хора свързани с Христос, както например иродияни са онези, които се идентифицират с Ирод. Марк 3:6 и 12:13. Лука не казва кой пръв е използвал това име, а гръцки език може да означава или че са приели термина за себе си, или че външни хора са им дали това име. Може би подигравателно. Нещо подобно на името методисти. Както и да е възникнало името, то е показателно, че е необходимо ново име, като се има предвид присъствието на езичници наред с евреите. Рефренът на Лука за носенето на името сега придобива ново измерение в Антиохия. Краткото съобщение в стихове 27-30 показва, че
връзката между Иерусалим и Антиохия не е едностранно движение от столицата към по-малкия град, а включва от Иерусалим, извинявайте, към Антиохия, а включва и самия град в грижата за Иерусалим. Християните в Антиохия научават за глада чрез пророчеството на Агав, който е неизвестен, с изключение на друга кратка поява в 21 глава, 10-14 стих. Въпреки че Лука не е споменал западането на духа върху новоповярвалите в Антиохия, той споменава за дейността на Святия Дух и тук. Чрез духа Агав предсказва силен глад по целия свят. Съществува доказателства за недостиг на храна и глад по времето на управлението на Клавдий. Макар и не за световен глад. Вероятно, ойкумене тук означава света на империята. В противен случай си е чиста хипербола. Ролята на Варнава като снабдител на Антиохийската църква приятно напомня представянето му в 4 глава 36-37 стих, където първото нещо, което прави, е да продаде една нива и да внесе приходите в общността. Събирането на средствата за Иерусалим заема важно място в писмата на Павел, така че изглежда разумно да го намерим свързан с доставянето на средства за Иерусалим. Далеч по-объркващ е опитът да се координира това споменаване с тези в Галатяни за пътуванията до Иерусалим и Антиохия и с другите съобщения в няколко писма за събирането на помощи. Разказът на Лука затруднява подобни начинания, но пък обстойно представя живота на църквата в Антиохия. Точно както първата еклесия, действа за своите бедни, новата в Антиохия действа в полза на съверците си в Юдея. На нито едно от двете места благодеянието не се практикува само от богатите, а характеризира общността като цяло. От богословска гледна точка, факта, че Лука не описва причинно-следствена връзка между мисията в Антиохия и обръщането на Корнилий, е важен. Онези, които проповядват в Антиохия, го правят не защото иерусалимските лидери са разработили стратегия за мисия, а защото са избягали от Иерусалим по време на преследването. След като пристигат в Антиохия, започват да проповядват, Божията дейност води до появата на църквата и там. С други думи, появата на църквата в Антиохия е дело на Бога чрез Святия Дух, а не на личност, делото на личност или група, било то също с помощта на Святия Дух. Краткото описание на дейността на вярващите в Антиохия от Лука оправдава използването на думата църква за тях. В крайна сметка, това дело е синергия. Бог действа винаги с наше участие. Поне що се отнася до споделянето на вярата. Тяхното първоначално приемане на тази църква на Евангелието стопля сърцето на Варнава. Те го приветстват заедно с Савел да продължат да получават тях и другите. А връзката между вярващите, юдеите и езичниците, и с това ще приключим за тази вечер, се осъществява чрез помощта, която те изпращат на нуждаещите се в Иерусалим. Не по-малко от ранната общност в Иерусалим, те са с едно сърце и една душа. Амин. Нека да се помолим и да благодарим на Бога. Святи Небесни Господи, благодарим Ти за Словото, което е пред нас, за развитието на ранната църква и Господи за това, че виждаме как тя се е разпространявала в Юдея, Самария, а и по целия свят. Дай ни тази благодат да бъдем съработници и да бъдем Твои слуги на нивата, да служим и да работим за разширяване на Царството. Бъди с нас и ни благослови. Благодарим Ти. Амин. Благодаря Ви, че бяхме заедно и в това библейско изучаване. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.